Гриша Ганчев рядко дава интервюта, но когато ги дава, според мен има какво да каже и си струва. Но ЦСКА повече не може да бъде разкарван като циркова маймунка. Не може най-титулният български отбор да играе на такъв морално устарял стадион. Здравейте, приятели на ЦСКА Фен ТВ. Както споделихме в последния епизод, правим едно извънредно предаване, тип реакция на безспорно сериозния скандал, който се заформи по уста стадион Българска армия и Министерство на спорта. Видяхме стрелба и от двете страни, декларации, участие в телевизионни предавания от наша страна. Също така видяхме много интервюта и от вече бившия министър на спорта, който беше само служебен, което е много важно да се каже. Буквално от последните часове ние имаме нов министър на спорта, човек към когото безспорно имаме много очаквания за разрешаване на тази патова ситуация, в която сме попаднали със стадион Българска армия. Тошко, отново си с мен. Интересно ми е накратко, какво е твоето мнение за случващото се през последната една седмица? Еми, какво да ни е мнението? Правилно, това се случва, което се случва и последните години. Те ни лъжат, че ще правим стадион, ние ги лъжим, че ще правим стадион и в крайна сметка нищо не става. За мен лично проблема е много по-дълбок, много по-отдавна, но това правителство, говоря за служебното, което беше до този момент, беше една имитация на дейност, както и предишното правителство. И в крайна сметка по никакъв начин не помогна на ЦСКА по отношение на стадион Българска армия. Надявам се, че при новото правителство това ще се промени. Преди около седмица прочетохме една безспорно много остра декларация от страна на ръководството на ЦСКА, отправено към бившия министър с упрек към реално неговата дейност и как той се справя с реално имотите, които са част от дружеството Сердика спортни имоти. От страна на министъра, реално Тошко след малко ще ви каже какви бяха неговите аргументи, от наша страна е много важно тук да отбележим няколко факта. Факт едно, а той е, ние сме единствения може би отбор, който продължава да плаща наем за своя стадион. Гриша Ганчев специално сподели, че това са около 96 000 лева на месец, без ДДС и същевременно без данък сгради и такса смет. Проблема, който тук следва да се отчете, е, че ние наистина не сме плащали този наем, но всъщност идеята е, че ние сме правили ремонтни дейности, нещо, което беше ясно заявено, че имаме и документация. И в договора за наем е ясно уточнено, че всякакви инвестиции съответно се приспадат от наема. И Гриша Ганчев заяви, че не всички инвестиции, реално които са направени, са приспаднати при все, че той има необходимата документация. Тошко, знам, че работейки като журналист, специално даже в медията, в която работиш, министър Андрей Кузманов даде отговор на тази декларация, така че давам думата на теб да разясниш каква е позицията пък на Министерството на спорта до днешен ден, тъй като вече знаем, че отутре ще имаме нов министър. Ами, какво ти кажа? Професионализма изисква по принцип мота-мо да опиша всичките лабалистики, които министъра, така наречен, говореше. Но реално погледнато ще го изчерпам съвсем накратко това, което е неговата теза. Вие не сте си плащали. Това беше. От тук нататък много сладки приказки, ама мен ме нападат, мен ме нападат индианци, мен ме нападат марсианци, мен ме нападат той и ония. В крайна сметка, вие не сте си плащали. Е, това беше цялата теза на този така наречен министър. Окей, кажи подробно какво може да се направи от този момент нататък. Ясно е, не е плащана определена сума. Ясно е от клуба защо не е плащана тази сума. От тук нататък той каза следното. Нещата са в ръцете на клуба. От друга страна обаче,
Когато Гриша Ганчев получи възможността, а той не случайно поиска думата в национален ефир, това означава, че имало едно много сериозно подмоткване, да не използвам друга дума, от страна на подопечното му ведомство, много дълго време. Както знаем, този много страшен Велзевул сред вирусите е прекрасно извинение за всякакви държавни чиновници да не си вършат работата. Ако не е съответно този вирус, то тогава ще е земното притегляне, ще е нещо друго, но те винаги имат оправдание да не си вършат работата. Винаги имат оправдание да бавят процедурите. Винаги имат оправдание нещо да не свършат. Винаги някой друг е виновен, винаги някой друг не си е платил. А в България, както знаем, като кажеш, вие не сте си платили, въпросът е изчерпан. Да, обаче ти използва ли си институционалните си възможности да помогнеш по някакъв начин на този клуб, дето свика дори процедурно, да почне да се прави нещо, да се приспаднат инвестиции, да видят от отсрещната страна, че има някакъв смисъл да влагат. Това не е направено. Истината е, че спортното министерство се е показало като мащеха за ЦСКА твърде отдавна. Не говоря само за това служебно правителство, говоря за кабинета на Бойко Борисов преди това. По-нататък ще обсъдим интервюто по-подробно на Гриша Ганчев. Но общите ми впечатления от казаното от министъра беше едно тупкане на топката, едно рейтингово интервю, с което той се опита някакси да замаже, да покаже, ето ЦСКА е най-титулувания клуб, ЦСКА това онова, да ни замаже малко очите, да ни фърли прах, вини прахови частици в лицата. От друга страна обаче да не каже абсолютно нищо смислено като аргумент какво са свършили чиновниците в спортното ведомство по отношение на ЦСКА и помощта към клуба, дори от чисто административна гледна точка, за да може най-после ЦСКА да има нормален, хубав, айде да не казвам европейски, защото тази дума вече за да се изтърпва като дъвка, хубав, пригледен, угледен стадион. Драги приятели, както знаете, за нас е изключително важно да чуем и вашето мнение. Напишете долу в коментарите какво мислите относно позициите, изразени от клуба, както и от министъра. Също така не забравяйте, че ако нашата работа ви харесва, винаги можете да ударите един палец нагоре и да се абонирате за нашия канал, като по този начин няма да пропуснете нито едно наше видео. След като министъра изложи своята теза, видяхме един от редките случаи, в които Гриша Ганчев говори пряко пред медиите. Обикновено ние знаем, че от нашия клуб излиза да говори или адвокат, или някой от директорите, но в конкретния случай видяхме, че самия Гриша Ганчев излезе и каза, че строежът на стадион Българска армия е най-голямата кауза в неговия живот. Има няколко неща в това интервю, за които искам да се хвана аз. На първо място е много важно да се отбележи началото на интервюто, където Гриша Ганчев сподели, че нашия клуб последните 2-3 години на 80-90% успява да се самоиздържа. Сега, тук е много важно да си зададем въпроса какво всъщност ние възприемаме под самоиздръжка. Грубо казано, най-вероятно се говори каквото изкараш толкова харчиш и накрая излизаш на нулата. Но това все пак са по-общи приказки. Ето един допълнителен въпрос за теб, Тошко, преди да продължим. Смяташ ли, че успешното влизане в груповата фаза на евротурнирите е основна причина за това клубът ни да бъде в добро финансово състояние? И това значи ли, че ние, ако не успеем да влезем в групи на европейските клубни турнири, следват финансови проблеми за нас, тъй като аз оставам с такова впечатление чисто по логичен път? Ами как ти отговоря? Това е едно от нещата. Да, със сигурност това помага, но не единственото. За самоиздръжката отговарят в голяма степен и трансферите, които осъществява клуба, които не са на никак малка стойност. Нека да не забравяме, че ЦСКА продава голяма част от своите най-конвертируеми играчи, то на доста прилични пари на фона на това, за което са взети. Така че смятам, че дори без евротурнири ЦСКА успя да постигне един финансов баланс през последните години. Въпросът е каква е цената. За мен лично цената през последните години, която плащаме, клуба да не надгражда, а всеки път да се разделя с най-добрите си футболисти, за да може действително да спази тези финансови изисквания. Сега дали това ни е приятно или не, е друг въпрос. Във всички случаи влизането в групова фаза на турнир предполага, че няма нужда от чак толкова сериозни трансфери, с които да се разделяме с водещите си футболисти, което е изключително положително за нас. Надявам се този тренд да продължи от тук нататък. Следващата тема, която е изключително важно да отбележим,
е тази свързана с отдаването на различните зали на търг на всякакъв тип лица. Тук беше много ясно отбелязано, че може да са юридически лица, физически лица, еднолични търговци, всякакви хора, които могат да участват в търг за отдаване под наем на залите, в които тренират съответно децата на ЦСКА в различните спортове. Тук ми е много интересно да ми кажеш твоето мнение по темата, тъй като според мен това иносказателно е един тип рекет. Защо? Защото залата се отдава под наем на някакъв тип търг. Ти трябва да спечелиш този търг, за да може да продължат твоите деца да тренират спорта, с който се занимават в съответната зала. Защото, примерно, можем да дойдем аз и ти, Тошко, можем да си наемем залата и да кажем ми не, ние тая зала не искаме да се занимаваме с спорт в нея, ние пък искаме да съдим домати. И съответно, ние ще си заседим доматките там и няма по какъвто и да било начин да може там да се тренира. Съответно, ти за да си сигурен, че тая зала ще е твоя, трябва да предложиш по-висока цена. Не е ли това един тип рекетиране реално на съответно всички обединени спортни клубове на ЦСКА? Абсолютно е рекет. Това е чиста форма на държавен рекет. И това не е най-страшното. Даже не е най-страшното, че рекетираш клуба, клубовете, не клуба. Проблемът е, че ти действително създаваш възможност тази зала да бъде взета с някакви други цели, което е пълен абсурд. За съжаление, обаче, ние се нагледахме на абсурди в нашата държава, нагледахме се на рекет на различни бизнесмени, посредством най-различни неща, включително и знаем какви дела се водят. Така че, за съжаление, наистина свикнахме вече с тази действителност като нещо, някаква своеобразна нормалност да я приемем, в това няма нищо нормално, за съжаление. Това е, може би, едно от най-скандалните неща, които станаха ясни и бяха оповестени от нашия клуб. Друг е въпросът, защо действително толкова време се мълчеше и за това, толкова време се мълчеше и за БФС. За мен лично тия неща трябваше отдавна да се кажат. Ние отдавна трябваше да си да излезем на улицата като общност, да се консолидираме и съответно да си поискаме своето. Тук специално е важно да се спомене, че заповедта за тези търгове отпреди има няма две седмици. Но като цяло за другите неща наистина мина много време, но специално тази заповед от има няма буквално по-малко от 12 дни. Следващо... Тук можем да похвалим ръководството, че е реагирало бързо и адекватно в това отношение. Безспорно. Следващото нещо, което е важно вече да споделим, е специално свързано с стадиона и плановете за него. Гриша Ганчев накратко сподели какво се очаква от нашия нов стадион. Видяхме, че капацитета ще бъде за 15 000 седящи места и 3 000 правостоящи. Цената ще е около 45 милиона евро. Тук ще си поговорим малко по-нататък чисто ценово нещата, как най-вероятно ще бъдат оформени. Важен е крайния срок. В самото интервю Гриша Ганчев каза края на 2023 година. Сега се появиха като информации, може би края на 2024, но общо взето си говорим за точно този период, 2023-2024 година. Най-важното нещо, което сигурно засяга, както Гриша Ганчев в своя класически стил каза, всички зелени, бембени, оранжеви и всякакви цветнисти, с които е много важно да отбележим, че сме се разбрали, е факта, че нито едно дърво няма да бъде отрязано. Тук е много важно и да кажем, че с нетърпение чакаме датата 15 декември, когато би трябвало да излезе новия подробен устройствен план, специално за Борисовата градина и по какъв начин ще бъде позволено да се строи, дали ще може да е изцяло в рамките на сегашния стадион, нещо, което и Гриша Ганчев каза, че ще се строи в рамките на сегашния стадион, няма да се строи извън това. Така че, ако има някои деятели и защитници на птичките и пчеличките и на катеричките, не би трябвало нито едно дърво да бъде отрязано или пък по някакъв начин флората и фауната на парка да бъде нарушена и унищожена. Драги приятели,
Интересно ми е да чуя вашето мнение по тази тема. Смятате ли, че стадиона наистина ще бъде готов в следващите 3 години? Какво очаквате от решението за устройствения план след 2 дни? И какво мислите за капацитета? Въпрос, който отправям и към Тошко, тъй като знаем, че винаги това е една тема, която предизвиква вниманието на червената общност. Ами, първо искам да кажа на тия представители на червената общност, дето ще мрънкат конкретно какъв ще е капацитета на стадиона, да почнат да идват на мачове. Надявам се 15 000 да се окажат недостатъчни, че да се наложи да направим нов проект за повече хора. Ама нека първо да почнем да ходим по мачове, нали? Да се разбереме първо за това нещо. Колкото до ния зелените, какво да кажа, друго освен, че те си имат достатъчно проблеми, правят си снимки с Делян Пеевски в парламента, шегуват се. Предлагам им да не се шегуват с ЦСКА. Гриша Ганчев беше пределно ясен. Стои се в чашката на стадиона, така че всякакви такива зелени човечета, марсианчета и подобни, наистина да не се пробват да правят излишни драми, защото няма смисъл, няма и нужда. Колкото до самия проект за стадиона, не ми изглеждаше добре. Хареса ми. Друг е въпрос, защо Гриша Ганчев каза, че пак такива симпатични държавни неуредици са дигнали цената до въпросните 45 милиона евро, първоначално са били 30. Сега, ако за човечетата в държавната администрация 15 милиона евро са джобни парички, аз нямам нищо против. Дай Боже всеки му. Ама си мисля, че някакси може тази държавна машина малко по-бързо, по-експресивно да действа и да не се стига до такава загуба на пари за клуба. Мисля си, че е редно. Все пак водят се някакви инвеститори, искат да инвестират в държавна собственост и поне да им се пречи. Бе. Поне това. Това мога да кажа на този етап, поне по тази тема. Специално за цената и начина по който се формира, е много важно набързо да погледнем какво всъщност се визира под публично-частно партньорство. До преди 4 години даже си имаше един специализиран закон за публичното частно партньорство, който беше премахнат през 2017 година. Вече този тип взаимоотношения се регулират главно през закона за концесиите. Всъщност, каква е целта? Както знаем, стадион Българска армия, Панчарево и даже има и още други имоти, но тези, които нас ни интересуват, са част от търговското дружество Сердика спортни имоти. Сердика спортни имоти е еднолично акционерно дружество, едноличният собственик на акциите, едноличен акционер, както щете го наречете, е държавата. Тук много важно нещо, което трябва да се отбележи, че държавата е собственик на дружеството, но не е собственик на имота. Собственик на имота е дружеството. Това, че си собственик на дружеството, не те прави собственик на актива на самото дружество. Стадион Българска армия и базата в Панчарево от публична държавна собственост бяха превърнати в частна държавна собственост. По този начин те могат точно да участват в такъв тип сделки, тип публично-частно партньорство. Казано грубо, от едната страна влиза публичният партньор, който е държавата, от другата страна влиза частника. Създава се едно ново търговско дружество. Двете страни влизат по-равно с 50%. Държавата влиза с апортна вноска. Апортната вноска, както и Гриша Ганчев сподели, те влизат с стадиона. Това се води непарична вноска. От другата страна влиза частника, който заплаща стойността, на която е оценен този имот. Сега, много хора ще кажат, ама той имота беше оценен на 23 милиона, съответно ние имаме 23 милиона за строеж. Ами това съвсем не е така, тъй като в крайна сметка се подписва договор между държавата и частника и ако просто трябва да се налеят нови средства за дострояването на стадиона или казано грубо за изпълнение на дейността, за която е създадено това дружество, именно строеж на стадиона, просто се увеличава капитала на дружеството, като се, казано грубо, може да се имитират нови акции. Така че не трябва хората да се притесняват от това, че ама те тук са казали една цена, пък ние внасяме друга, има си начини по които това да се уреди. В крайна сметка,
Идеята е да се създаде едно изцяло ново дружество, в което влиза Сердика спортни имоти. От наша гледна точка влиза Арена ЦСКА ЕОД и се строи новия стадион. Казано съвсем грубо. И Тошко, тук достигаме до, може би, финала, надяваме се, за всички ни, на тази драма, а именно факта, че вече имаме нов министър на спорта, Радостин Василев. Очакваш ли, че той, особено и като юрист, и като човек, който е много тясно свързан с целия проблем, работил и в ЦСКА, знае за нашите мъки, би могъл да спомогне за един щастлив завършек на тази безспорно вече превръщаща се в една истинска гръцка трагедия? Еми, след като ти така потъкчи малко хората с правна терминология, меме да ги върнем малко в футболната част. Сега един мой колега ме пита от кой министър от новия парламент очакваш нещо. И аз веднага казах и ми от спортния, което предизвика доста смях сред колегите ми, ама наистина е така. За мен наистина от това правителство най-много очаквам от спортния министър. Очаквам най-после да се задвижи той пусто колело, което не ни позволява да си направим стадиона. Руди Василев е работил за ЦСКА, няма какво да се лъжим. Той е наше момче, образно казано. Сега знам, че от отсрещната страна ще има въздишки и негодувания, но това е истината. Надявам се, че и ще подходи като наше момче, не само като ЦСКАР, но и като българин, и в крайна сметка ще реши, ще помогне за решаването, защото сам човек нищо не може да реши. Само един такъв бивш премиер-министър си мисля, че може сам да реши всичко. Но се надяваме, че той ще допринесе за решаването на този вече доста дълго време течащ процес. Аз го бях набарал така съвсем наскоро в парламента и го питах да си поговорим за стадиона на ЦСКА. Той не беше много слухлив, нямаше огромно желание да разговаря, но предполагам, че това е по проста причина, че не иска да бъде отново нападан в публичното пространство от разни доброжелатели в кавички. Вярвам, че действително този министър ще допринесе най-после с нещо действително реално за българския спорт, защото предния, макар и служебен, и предишния преди него, сякаш имаха други цели, застъпвайки в спортното ведомство. Вярвам, че Василев наистина е спортен човек и в крайна сметка ще даде своя значителен, дори бих казал, исторически принос за решаването на един проблем, който мъчи и тързае не само нашия клуб, но и цялостно футболната общественост вече доста, доста дълги години. А вие, драги приятели, за финал няма как да не ви попитам. Виждате ли вие светлина в тунела и очаквате ли проблема да бъде разрешен? С удоволствие ще прочетем долу в коментарите и надяваме се точно след 3 години да седим на новия Е-щадио де българска армия. Еми няма нужда да е щадио до българска армия, достатъчно е да си е българска армия, но да си е наша хубава, реновирана. Впрочем, в края на епизода искам да поздравя Гриша Ганчев, нашия собственик, за интервюто, което даде. Смятам, че беше така, освен изчерпателен, беше доста точен, доста изразително показа идеите на червена точност. Така даде ни хубави примери с едни макаци, накацали така държавната корона. Също така даде примери с едни хубави търговци на картофи, които явно преразпределят разни ресурси, точно като някакви зеленчуци. По този начин разглеждат и спортните зали. Толкова са и спортни хора. Наистина, това интервю, който не го е проследил, нека да си го пусне, нека да го види. Гриша Ганчев рядко дава интервюта, но когато ги дава, според мен има какво да каже и си струва. И най-важното, с което искам да завърша, той каза: строежа на ЦСКА е каузата на нещастния ми живот. Мисля, че точно така се беше изразил, дословно цитирам. Това нещо показва, че наистина той е решен
да доведе до край това нещо. И според мен е много важно, действително, ние като червена общност да се обединим около тази цел, тази кауза, защото стадиона е крайъгълният камък, който действително ще даде възможност на ЦСКА да мине в следващото ниво. Ако се налага, трябва да излезем на протест, за да подкрепим отбора, ако по някакъв начин ни правят спънки. Ако се налага, трябва да предприемем каквито и да било мерки, за да може това нещо да се осъществи. Но ЦСКА повече не може да бъде разкарван като циркова маймунка. Говоря за спортните клубове. Не може най-титулният български отбор да играе на такъв морално устарял стадион. И е крайно време ние всички да дадем своя дан, за да може ЦСКА и останалите български клубове да заиграят на нормално изглеждащи и функциониращи съоръжения. Страхотни думи за финал. Присъединявам се напълно към Тошко. Ако са ви харесали тези думи, които той каза, ако ви е харесало и това видео, не забравяйте да ударите един палец нагоре, да се абонирате за нашия канал и най-искрено се надявам след няколко години, освен Коледа, да празнуваме и един нов стадион. Благодарим ви, довиждане! Амин, довиждане!